това видео искам да разгледаме как е изработена лодка Карп Магнус, събрана в България. Това са куколоткачвачи в двата края, светодиоди, волтмер, ключ за включване и изключване, мощен ключ. Отдолу погледнато имаме една сервомашинка, която се движи наляво и надясно и по този начин отваря леви или десния контейнер. Волтмера виждаме. Волтмера не е водозащитен. Сервомашинката е модел 945, ако не ме лъже очите. Може би по-ясно се вижда. Това е машинка 9 кг, поне така е води производителя. Светодиодите, ключът 15 амперов ключ, нисковолтов. И тук имаме един бек, ето го къде е бека, който е захранен незнайно защо от батерии, отделни батерии. По-точно това е, не е бек, това е захранването, което се подава към. Сега ще разберем към осветлението. Това е за осветлението. Електронен ключ за осветлението. Значи диодите се захранват от батерии. От батерии захранваме диодите. И от същия електронен ключ имаме и бек вграден, с който захранваме. Какво захранваме? Ще разбера малко по-късно. Какво захранваме и ще ви кажа. Така. Това е относно горната част на лодката. Сега нека да огледаме долната част. Какво се състои? Ето долната част на лодката. Имаме маломощни двигатели. Модел 540 или най-много 550. Имаме един обикновен предпазител, държач за предпазител, ето го. Тип автомобилен да го наречем, ето най-обикновен автомобилен предпазител, 30 амперов. Този предпазител не би свършил работа, но това е мое мнение. Значи, това са леглата за акумулаторните батерии, това са спид контролерите, до 12,6 V, слаби контролери и моторите имат поставени радиатори, които не биха ги спасили, ако те греят. А най-вероятно греят, тъй като единия мотор е изгорял вече и лодката е пратена за ремонт. Ето да видим и отсам сервомашинката, която отваря ту единия, ту втория контейнер. Така, с жило се отварят контейнерите, една сервомашинка, Tover Pro 945, това не е оригинална машинка Tover Pro, просто го имайте на предвид. Приемника е поставен тук, ето ги двете антенки, как са поставени. И да погледнем и отдолу как изглежда лодката. Ето е как изглежда. Метални пантички, дейтвуди с перки, които дейтвуди нямат никаква защита. Перката е счупена едната, както виждате, защото е ударила най-вероятно. И общо взето, дебели алуминиеви капаци, много дебели, около 5-4 мм алуминий. Излишно тежина, но не знам, може би така се е решил.
производителя на тази лодка. В нашия случай имаме два маломощни мотора и два маломощни спид контролера. И това е големия проблем. Ще се наложи да бъдат сменени. Прекъсвам видеото и ще има следващо видео. Благодаря за гледането. Ако ви е полезно, оставете лайк с пръст нагоре и следете другите ми видеа.